предполагам, че темата Химко ще се продължава. Аз лично не знам дали си вярвате, като казвате, че би се отворил този завод, но предполагам, че си вярвате. Така. Това ми е съвсем кратко коментар. Говоря, че трябва да се положат усилия и след като с този въпрос съм занимавал поне двама министри и никой от тях не е отклонил тези въпроси, дали те ще бъдат решени, това вече зависи както от хората, които пряко имат задължения в изпълнителната власт, така и тези, които са готови да вложат някакви средства, развивайки определен бизнес и търсейки позиции в региона и извън страната. Така че в случая моята роля е да стимулирам този процес, той да бъде актуален и да се окаже съдействие в всяка една от тези посоки. Така че аз не ви занимавам с някакви видения, с просто някакви хубави неща, които днеска звучат добре, а след няколко месеца или година от тях нищо няма да последва. Така че аз не искам да създавам излишни очаквания, за да не изглежда това подценяване на твърде тежките условия и върху това, което България не е правено от 25 години, за първи път някъде да бъде направено. Защото другия пример е с Кремиковци, нали? И Химко следва същата стъпка в момента. Така че ако такъв прелом стане, той ще е показателен за тази дълбока промяна в